Моето семейство сме 4 деца. Имам 3 страхотни братя, аз съм най-голямата. Всички сме раждани през 4 години, което е от една страна достатъчно кратък срок, за да бъдем много близки и достатъчно дълъг срок, за да можем да създадем опит и чувство за сигурност един към друг. В чакалнята на поликлиниката, където ходихме да ни преглеждат като деца, имаше една много голяма снимка на стената. Две малки деца играеха с конструктор на земята, третото беше на дивана с книжка и един огромен надпис «Три деца изпълнен дълг към родината». Баща ми винаги се усмихваше и казваше, че наши сме го преизпълнили при това положение. След години на едно семейно събитие се изправи и каза, че е много щастлив, че е успял да създаде от нас екип. Израснах с невероятното усещане, че съм част от една общност, от общество. Малко, но много цветно. В страхотна атмосфера с много ушарени преживявания, идентичности, в семейство, в което всеки един от нас беше провокиран да изявява своята идентичност, да бъде себе си, да се оглежда и да се услушва в останалите. Днес и четиримата сме много различни. Поехме по своя път в 4 различни посоки на света. След, разбира се, своите мечти. Майка ми и баща ми също запазиха желанието да следват мечтите си. В нито един момент не изневериха на пътя си и на мечтите, които следват. В нито един момент не позволиха на обстоятелствата да ги причупят и да ги обезличат. Много съм им благодарна за това, че ни оставиха да грешим. Оставиха ни да изстрадаме всичките си грешки и след това да празнуваме всичките си триумфи. Днес си давам сметка, че точно това всъщност е било катализатор, с който сме откроили нашата идентичност. За мен лично мога да кажа, че това е задействало по някакъв начин механизмите ми на необходимостта да бъда полезна. Да живея така, че да мога да правя другите щастливи. И да съм спокойна, че в тази цялост всъщност се чувстваме силни. Първите лидери, които посрещнах в живота си, последвах в живота си, бяха майка ми и баща ми. Още тогава научих един много ценен урок. Че това, което открояват светните и интересните хора, е всъщност увереността им в тях самите. По пътя, който са избрали, това е тяхната история, и в стремежа да бъдат полезни, да правят щастливи хората около себе си. И именно тази палитра е магията, която ни кара да следваме. Често лидерите не са най-известните хора, които познаваме. Те не са най-популярните, но са най-истинските хора, които познаваме, защото това е техния избор. Аз вярвам, че лидерството е въпрос на избор, не е титла. Забелязали ли сте, че има хора, които са без особена позиция, на техните бизнес картички напише лидер и въпреки това вършат си работата като всички останали, никой не им дава отчет за нищо и въпреки това те са много добри лидери. Причината е начинът, по който гледат на себе си, начинът, по който гледат на способността си да даряват позитивизъм на хората около себе си. Познавам много хора, които имат власт, но не са лидери. Следваме ги, слушаме какво казват, изпълняваме го, но никога няма да ги последваме. В същото време познаваме много хора, които нямат никаква власт. Ние инстинктивно ги търсим, искаме да сме до тях, защото до тях се чувстваме сигурни и някакво удовлетворение от това, което правим. Да бъдеш лидер не е задача или позиция, а наистина е възможност за избор. И този избор го имаме всеки един ден, всеки един от нас. Често искаме да направим нещо ново, да променим нещо в живота си, да започнем някакво ново начинание или дори да се обадим на някой, обаче не го правим. Непрекъснато се случва. Имаме желание, но сякаш се спираме, страхуваме се. И ако причината наистина е вътрешен страх, то точно това е причината да скочим вътре. Защото великите лидери са станали велики, правейки велики хората около себе си. Не защото привличат цялото внимание около себе си.
Важно е да можем да създадем среда, общество, в което хората искат да бъдат по-добри. Не става въпрос за това да съберем една група от хора и да ги накараме да свършат нещо. И тук, ако приемам, че лидерството е избор, идва логичния въпрос. Как да направим така, че да събудим този вътрешен лидер в себе си? Как да го събудим във всички останали в нашата общност, в нашата среда? Може би това е едно по-добро осъзнаване, може би това са серия по-добри избори, които вземаме. Може би това са по-добрите резултати, които постигаме. И дори когато нещата бъдат супер около нас, винаги трябва да се задаваме този въпрос, как да събудим вътрешния лидер в себе си. Тайната е да правим нещата, които обичаме, за хората, които обичат нещата, които правим. И искам да споделя с вас концепцията имидж, която научих през ноември миналата година на глобалната конвенция на най-голямата нетворкинг организация в света. Имидж е точно концепцията, която би ни помогнала да събудим лидера в себе си. И е за иновации. Важно е да поставим иновациите в основата на нашите собствени ценности. Да искаме винаги да бъдем по-добри, винаги да научим нещо повече, винаги да отключим някакви новости, които можем да използваме. Това е първата стъпка, с която ще го събудим лидера в нас и във всеки един около нас. Важно е да правим различни неща всеки ден. Важно е всеки ден да правим нещо малко по-добричко от предишния. И така, внимателно, лека по лека ще дойдат промени. М е за майсторство. Необходимо е да повишим нашите собствени очаквания от работата си. Да се постараем малко повече. Да се опитаме да стигнем малко по-далеч. Малко по-трудно е със сигурност, но пък това ще ни направи със сигурност по-добри и ще ни донесе по-добри резултати. А е за автентичност. Да бъдем истински. Днес е много трудно да бъдем автентични, защото има страшно много обстоятелства, които не зависят от нас, а пък се случват. За да бъдем автентични, е необходимо да знаем кои сме ние, какво следваме и на къде вървим. И неотлъчно да не се отклоняваме от този път. Всичко, което казваме, пишем, правим, трябва да изразява тази наша същност. G е като guts in business, кураж. Трябва да бъдем смели. За да изгараме вътрешния лидер от себе си, определено не трябва смелост, и това не е лесно. Понякога се налага да казваме истината. Понякога се налага да виждаме възможности там, където всички останали виждат препятствия. Е е за етика. Понякога в търсене на правилното решение или да се отклоним, сякаш загубваме здравия си разум. Понякога казваме и правим неща, за които след това съжаляваме. Има наистина много малки и лесни неща, които е добре да спазваме, да правим, за да спазваме собствените си етични стандарти. Когато ние не усетим да спазваме, ги предаваме на хората около нас. Те започват също да ги правят и по този начин всички се учим един от друг. Това е концепцията имидж. Това е инструмент, с който можем да със сигурност да повикаме вътрешния лидер от себе си и да го събудим в хората около нас. И правим това с любов, защото обичаме това, което правим. Защото всяка сутрин се събуждаме с мисълта, че днешния ден ще ни донесе нови възможности и че ще ни помогне да направим избори, с които да променим нещо към по-добро. Правим нещата, които обичаме, за хората, които обичат това, което правим. Всъщност, така се изгражда и сърцето на една общност, екип, семейство, организация, от много лични мотиви, лични цели, философия, много лични истории и много събрани на едно място. Колкото по-силно и здраво е едно общество, семейство или екип, толкова целите му са по-силни. Във всяка една общност, в която попадаме, независимо дали е приятелска компания, дали е организация или семейство, всеки един от нас се опитва инстинктивно да покаже своята индивидуалност. И го правим обаче така, че тази индивидуалност да допълни като пъзел общото сърце на цялото. И всички цветове на тази индивидуалност се крият в отделните лични истории на всеки от нас.
Защото всеки един от нас е плетеница от много лични истории, които са ни докоснали през годините. Има две страхотни баби, пълни противоположности. Две жени от две различни вселения. Сигурна съм, надявам се, че днес носят малко от всяка една от тях. Едната беше от село. Пееше страхотно и знаеше всички разкази на Чудомир. За всяка случка в живота ми имаше разказ или история, от която аз трябваше да си взема полука. Знаеше чудни истории за обикновени хора, които са преживели на обикновени места, на необикновени места, още по-необикновени неща. Някои от тези истории пееше, други не ги рецитираше. На някои плачехме, от други се окуражавахме. Като една голяма къща с много светещи прозорци. Във всеки прозорец по една лична история. Истинска и човешка. И в сърцето на всяка история моята баба. И аз от всякъде се взимах по нещо. Другата ми баба беше светска дама. Работеше в театъра. Беше обведена от много цветни хора, които всеки ден живееха различни истории. И аз бях там. Израснах между кулисите на сцената с аромата на салона. Попивах много драматични истории, много смях, много сълзи, срещи, раздели. А тя беше като царица, винаги много усмихната, много модерна и обградена с много хора, с много пъстри истории. И аз така се заразих от тяхната сила. Открих, че много лесно се общува, когато разказваш и отключваш останалите личните им истории. Днес разказването на истории е основна част от работата ми. Защото силата на личната история е именно в нейната истинност, в нейната автентичност. Защото тя ми помага да спечелим доверие, да освободим емоциите в останалите. Тя може да задейства основни механизми както на влияние, така и основни стереотипи в човешкото ни поведение. Всяко едно успешно общество е започнало да се изгражда около една идея. Лична история, провокация или нечия мечта. Вдъхновяващата сила на лидера всъщност е неговата лична история, която всички ние сме започнали да следваме. Препознали сме нещо свое, избрали сме, че прилича на нашата лична история, усетили сме заряда и тръгваме да следваме лидера. Първите лични истории, които ни докосват, всъщност са тези от нашето семейство. Първата лична история, която започваме като модел да следваме в поведението си, е тази на нашите родители. Чуваме историята, украсяваме всяка следваща година, надграждаме, тя в един момент придобива размерите на легенда, преминаваме през различни фази, които отричаме, след това се опитваме да се оприличим. Накрая при всички случаи я приемаме или поне част от нея, припознаваме някаква ценност, една сюжетна линия от цялата история и на нея градим своята лична история. Не преживяваме същото в никакъв случай, но използваме примера като задвижващ механизъм на нашата лична история. От друга страна, ние като родители искаме да се стараем да даваме най-добрия пример на нашите деца. Искаме нашата история да покаже, с нашата история да покажем на децата нови възможности, образование, да им дадем кураж, дисциплина, когато е необходимо и да ги направим по-добри от нас самите. А добрите лидери всъщност искат точно това. Искат да провокират в своя екип, да бъдат по-добри, да бъдат по-дисциплинирани, да постигнат повече от дори това, което те самите са си мечтали. Да имат възможност да се опитват, да имат възможност да се провалят и в един момент да бъдат щастливи. Разказването на истории носи здравния дух на съживяване, стимулира въображението ни и ни носи това усещане за свързаност, което всъщност прави общността. Именно защото са истински. Именно автентичността е силата на разказването на истории. Великите лидери споделят своята лична история точно така, че да направят хората около себе си велики. Защото в тази история има визия. Защото тя обединява. Защото тяхната история всъщност е история за любовта.
За любовта към това, което правят. За любовта към хората, за които го правят. За любовта към себе си, защото обичат това, което правят. Всеки от нас има нужда от любов. Тя е движеща сила в абсолютно всяко нещо, което прави. В работа, в общуване, в визия, в действия. Любовта е определяща в културата на нашите отношения. Важна част от създаването на културата на общността, в която живеем, където хората се чувстват щастливи, защото правят това, което обичат. Ако ние обичаме своята история и я споделяме със страст, независимо дали е шантова или класна, винаги ще се намерят последователи. Защото най-голямата ни ценност е това, че всеки от нас е цветен, индивидуален и много, много специален. Благодаря ви.